може да слезеш темпо. Задръж го да дойда до марката. Не дей бърза, Камбер. Те ще стоят, там е високо жито. Ех, че мърдаме, не мога му фана хубаво колето. Той е красавец. Стой, Камбер, не те отивам много близо да не ги повдигнем, не. Зад него да ядем. Ех, че си красив, мама ти да е. Стоп! Шибек, е това за тебе специално. Стоп, Кими! Ай секам. Стоп! Стоп! Те бягат спокойно. Стоп, Кими!